Приятно ми е, аз съм доктор Георгиева и работя като педиатър в частна клиника Доктор Спори в Лондон. Лятото отмина и аз се надявам моите малки пациенти и техните родители да са се заредили с много положителни емоции, слънце, които ще са им необходими през следващите есенно-зимни месеци. Знаете, че предстои периода на повече вирусни заболявания, затова бих искала да препоръчам и да припомня на родителите какво е най-важно да следват, за да се предотвратят честите заболявания. На първо място личната хигиена на децата, чистите ръце, честото миене на ръцете, преди хранене, след туалет, след игра, избягване използването на чужди прибори за хранене и избягване на контакта с хора, които са болни в момента, с кашлица и с кихане. Другото, което е важно да припомним на родителите, да проверят отново имунизациите на децата си, защото това е начинът да се предотвратят много от заболявания. От началото на септември започват вакцинациите, противогрипни ваксини, които са задължителни за деца, които имат някои сериозни заболявания, свързани с по-нисък имунитет и препоръчителни за децата, които посещават детски градини и училища. Моята препоръка към родителите е, когато вакцинирате децата си, бъдете сигурни, че те са здрави, нямат симптоми, за да може вакцинациите да преминат безпроблемно, без странични ефекти. През този период, есенно-зимния и началото на следващата година, когато децата заболеят и имат симптоми повече от 3 дни, които не се повлияват от противовъзпалителните медикаменти, стандартно използвани, бих препоръчала консултация с личен лекар или педиатър. Благодаря ви за внимание.